Здравейте всички хора, които гледат това видео, здравейте, аз съм Слайтрито, съм BG от GameStars BG, единият член. Тук с мен е вторият член BG Gamer. Кай, здрасти, бе. Здрасти. О, бите, бе! Гей, на CS. И в момента ще играем Minecraft и ще видим дали пак ще ми крашне, както в моя си клип в моя канал, където е TNT експеримент, който още не съм го качил. Не, сериозно. Не съм го качил все още. То как ме видя, бе, човек? Аз бях зад него и изведнъж ще обърне и ме уби. What? Бах ти, нега. What the fuck? Е, сега ще видят като извада... Мале, Майнкрафта ми е на мемори, използване 100, Чакайте, че някой извъни на вратата. Някой извъни на вратата, сега идвам. Човек, удари го с снайпер 3 пъти по главата и не умря. Бах ти. Иване, Майнкрафт е забил. На макс. Мале, крашнах Майнкрафта отново. Чакай, ама аз записвам ли? О май гад, записвам! Видя ти, че няма гледаш клип. Знам, Аз тук тия хакове с най-ботския снайпер. Спилешки ли, бе? Не. С оня като картечница ударих 3 пъти по главата и не умря. Хакове. Левка на от сервера, щом Си са то хак, бе. Еми, пиче, тут ни отново след зрива майче. Тук е нищо не е станало явно. Аз поне забелязвам. Да играем, бе. Няма да се взривиш, what the fuck. А, пукна. Добре, при ти няма спад на FPS-а. Ама сега ще го направим пак този експеримент. Щом Васил няма качи в GameStar, сега ще кача на Minecraft. Па после той ще качва. Просто сега ми е скучно, не ми се пуска принца на Персия да се инсталира на ново. Иване, скоро трябва да почнеш порицата на Far Cry. What the fuck? Упс. Майнкрафта краша ли? Не! What the? Как? Знаеш какво стана, Светославе? Значи, аз съм снайпера пред тях и ги убивам и тия ми викат да спра да чакаля. Те са двама на мен, какво? И дори не играят ярд. Ми се появяват зад гърб. Де, бе, Да чакалиш. Какво е чакал? Аз забравих. What the fuck? Интернета на Иван падна. Шибан скайп. Този път беше от скайп. Този път беше от скайп. Скайпът почва да се ебава. Скайпът почва да се ебава с мен. О, не! Кои бе? Абе, тия, които в момента ли играеш, бе? Да. Добре. Изобщо не чука. Бум. О, фак. Добре. Това в компютъра на Васил дори няма да издържи. Аз от сега си го казвам, TNT-те за зриловете. Аре, тека 100 години експерименти. Надявам се ви хареса клипа. Скоро чакате още такива клипове. С мен беше BGamer PewDiePie, може би. Слак, може би. И да. Чао. Кай чао. Кай чао! Иване. Кай чао. О май гад, папа на скайпа. То път му е верното от моя интернет, чакайте. О май гад, премахнато съобщение, what? Добре, мой интернет падна, от сега си го казвам.
не от него. Ало, Тук съм вече. ало, чуеш ли? Бе? Да. Бум бум бум. Кай чао на YouTube. Ще спирам. Иване. Кай чао на YouTube, бе. Добре. Тук се за един сериал да гледам. Добре, аре, аре от твое име ще кажа чао. Аре, чао. Гледам сега ще